Негодните за употреба домакински уреди, компютри, принтери, батерии и акумулатори се предават във фирма за рециклиране, която се намира на улица Христо Смирненски номер 7 във Враца. За първи път в рамките на инициативата, която продължава цяла седмица, се приемат и стари гуми, съобщи управителят на площадката за рециклиране Пламен Илиев. Приемаме съответно и рециклираме тези уреди, които не повечето от тях са опасен отпадък. Приемаме ги безвъзмезно в рамките на кампанията, която е една седмица и пикът е в събота, тъй като сме съобразили с това, че повечето хора почиват тогава. Всеки гражданин, който желае да предаде излязлото от употреба оборудване, може да го направи на място. За възрастните и хората с увреждания е създадена допълнителна организация. Екипи посещават дома на желаещия след предварително направена заявка по телефона, допълни още Пламен Илиев. Номер е 0887-336-663. Аз отговарям на телефона, така че, който няма как да докара уредите до тук, обажда ми се, аз изпращам момчетата и те съответно ги докарат до базата. Извън рамките на кампанията, врачани могат да предадат излязлото от употреба оборудване целогодишно в същия пункт. Искаме да направим едно стимулиране на това нещо, на това почистване, така да го кажем. И затова определяме и тази кампания, но винаги, когато нещо не е необходимо и вече е излязло от употреба, може да се докара при нас. От 2013 година община Враца има сключен договор с фирмата за приемане на стара техника и оборудване. Ежегодно в рамките на кампаниите се събират поне по няколко тона непотребни уреди, чието изхвърляне на поклука може да предизвика сериозни замърсявания.